Застрахователно дружество Евроинс АД представи най-новия си продукт Първо каско. Застраховката е лицензирана от Комисията за финансов надзор и е първата по рода си в България. Уникалната застраховка покрива всички щети по автомобила до 1000 лева. В 70% от случаите на катастрофа максималната сума на вредите не надвишава тази стойност. Цената на застраховката е 20 лева, което я прави достъпна за всички шофьори в България. До края на януари застраховката Първо каско, освен самостоятелно, ще се предлага и съвместно с гражданска отговорност. За всички сключили гражданска отговорност на доброволно ниво до 31 януари, полицата Първо каско ще бъде включена в общата цена на застраховката като безплатна. Полицата ще може да се сключва и на разсрочено плащане. По време на кампанията застраховката на Евроинс ще може да се сключва и в търговските обекти Фила, Шел, Метро и други. Евроинс. Това е застраховката.